Кръвожаден тормоз над момче на публично място, сред правостояща публика, която пристъпва от крак на крак и кротичко наблюдава ужасяващи вербални нападки и заплахи за пребиване от страна на голяма жена, която най-спокойно си седи на спирката и на висок глас упражнява върховната си женска привилегия да тормози момчета както и където намери за добре. Защото тя е жена, върховният съдник за морал и изпълнител на властта, при това горд служител на полицията. А какво е направило момчето? Говорило е високо около нея. Толкова стига да си заслужи травма за цял живот. И не, няма значение, че е пияна. Вие като сте пияни ви подритват полицията, а на тях им дават мегафони. А знаете ли, че всеки полицай знае, че няма право да удря деца? Дете, ти си едно малко топалице, който не знаеш къде се върти. Не, аз съм Те не дете. говориш много. Аз съм полицайка и съм шефка на полиция. И мога да ти... сега дойдеш и ти щипна това шамара. Искаш ли да видиш как ще ти щипна това И аз после за това мога да ви осъдя. шамара? Извинете, Как какво? ще ме осъдиш? Защото е подсъдимо да биете малки деца. Как ще ме осъдиш? Мали Мали го клеко на какво прилича от Френча. Погледни се на какво приличаш, бе, на Кети. Аз на какво приличам? Погледни месо да се държиш възпитано пред момичето. Аз се държа Ти възпитано. си селяндур, малко селяндурче. Е, това е. Аз съм селандур. Да, А защо ме държи се обиждате? неуважително към хората. Никой не е длъжен да ти Аз се слуша държа много крясъците. уважително към вас, момент. Нито аз съм длъжна да те слушам, нито тя е длъжна да те слуша. Ти си е едно малко лекенце. Какво ми казваш? Точно. Да ме гледай така. И да ме гледаш какво? Аз съм полицайка, ще фана е така. И ти ще ми... Тихо. Лекенце. Обществото кротичко наблюдава посред бял ден, как една жена кръвожадно засипва със словесни нападки едно момче. Крачат се минувачите, защото не се случва нищо наредно. Имаме възмутена жена. А както знаем, възмутили се една жена от нещо, небесата се отварят и всички наоколо трябва да козируват пред нейния морален авторитет, да крещи, да заплашва и да безобразничи. Възмутена жена да си в днешно време. Всичко ти е позволено. Това е привилегията. Да си агресивен и недокоснат от закона. Седнала като Пилат Понтийски и раздава правосъдие. Пълно около нея са жени и всичко мълчи. Нали жените били грижовни? Да не би да рухне образа на грижовната майчица. Някой да се втурне към момчето и да го попита нещо, може да му помогне. Не. На момчето тормозът все има малко. Това мъж да говори така на момиче нова ще да се материализира в миг. Горкото момче. Включи се на финала някаква жена да й каже да млъкне, разбира се жена. Понеже мъж да каже на жена да млъкне и ще му извадят очите, но след дъжд качулка. Травмата е нанесена. Казвала съм ви, че България си мрази момчетата и само да мерне някой да прояви малко палавост, жената идва и прави всичко по силите си. Неговият тестостерон да бъде така добре порицан, че момчето от малко да се научи къде му е мястото, а именно в подчинение на върховната женска. Като цяло победителинчове над мъже не са рядкост, а не са и рядкост домашните такива. Казвали сте ми как майките ви са ви били с какви ли не предмети, дори и железни. Как са ви унижавали и как така са впивали ногти във вас, че да не можете да се откъснете от тях дори в зряла възраст. И са ви превърнали в неволни мамини синчета със своите театри на жертви. Измислям ли си, или мъжете това унижение, заплахи и най-рядко истински побоища сте ги полезли от майките си, но при затворени врати? Казвали сте ми и за ужасното им насъскване на бащите срещу вас под формата на само чакай баща да се прибере да видиш какво ще ти направи. Мен ако питате, това, че българската майка нерядко е садист, е една от най-добре пазените ни национални тайни. Травмите на мъжете идват масово от жените, а вие търсите добри, спокойни, грижовни и успешни мъже без травми. Айде малко по-сериозно. Някой от така грижовните не е под защита на деца от насилие или от държавните ни социални служби или пък полицията, работодател на тази жена, по някакъв начин ще направят ли нещо? Не. Ще си загуби ли тя работата? Не. Тя е идеален пример за всичко лошо в жените в България днес. Агресия и привилегия в едно. Морално и законово одобрени и защитени. А тук вече имаме служител на държавна служба. Тя била шефка в полицията. Дали е вярно, няма никакво значение. И да е, никой няма на нея да й застраши службицата. Така трябва да общуват мъжете с вас, че дори и децата, с записващи устройства, да лъсне терорът, защото иначе никой няма да повярва, че жена е способна на тормоз и агресия. Изключение е било. Никакво изключение не е това. Уви, точно заради тайния тормоз на житат мъжете, аз постоянно им казвам да не ви дават нищо на този етап и никога да не ви плащат сметките, за да може доброволно да ви влизат в капаните.
Хайде нямаме нужда точно от това. Имаме най-сетне нужда от адекватно поведение един към друг. Толкова е просто. Линковете за подкрепа са в описанието на видеото.